отражение тук у нас, събитията в Съединените щати, където вчера Джо Байдън реши да се оттегли от президентската надпревара. Ясно ли обаче кой ще го наследи и това, че той посочи Камала Харис, досегашния му вице-президент, за негов наследник, означава ли, че демократите трябва да се съобразят? Теодора Трифонова, включваме сега с коментарите отвъд океана. Здравей! Здравейте! Точно така, с писмо в социалните мрежи Джо Байдън се оттегли от президентската надпревара, като заяви, цитирам, вярвам, че е най-добре за партията и за страната да се откажа. Байдън каза още, че ще остане президент до края на мандата си, който изтича през януари 2025 година, а в следващите дни през тази седмица той ще направи обращение към американската нация. Той в момента е все още с коронавирус и е изолиран в дома си в Дел. А няколко минути след като обяви, че се оттегля от президентската надпревара, във втори пост през социалната мрежа X, той подкрепи вице-президента си Камала Харис за номинация на демократите, като цитирам, демократи, време е да се обединим и да победим Тръмп. 59-годишната Харис заяви, че за нея е чест да получи подкрепата на Байдън и че ще, цитирам, заслужи и спечели номинацията на Демократическата партия. А Доналд Тръмп, който официално в четвъртък получи и прие номинацията на Републиканската партия като кандидат за президент, е заявил пред CNN, че сега ще му бъде по-лесно да победи Харис, отколкото Байдън. А Харис вече беше подкрепена и от някои от основните фигури и лидери в Демократическата партия, а именно бившия говорител на Камарата на представителите Нанси Пелоси, както и Бил и Хилари Клинтън. И тук остава големия въпрос в момента. Дали факта, че Харис е подкрепена от Байдън и някои от основните фигури в Демократическата партия, ще изпечели обаче номинацията на демократите? Това предстои да разберем, когато се проведе Националния конгрес на Демократическата партия, който ще започне на 19 август в Чикаго. Имайки предвид, че Харис не се е явила на първичните избори за президент на демократите, а Джо Байдън ги спечели, то с огромно мнозинство и си спечели нужните делегати, за да бъде номинацията на партията, не е ясно дали делегатите на Джо Байдън сега ще гласуват за Камала Харис или ще гласуват за някой друг кандидат на Демократическата партия. Остава и въпроса дали ще има и други кандидати демократи за номинацията на партията за президент. Според източници на CNN, близки до независимия сенатор Джо Манчин, той обмисля да се пререгистрира като демократ и да се кандидатира за президент. А другите големи въпроси са дори Харис да спечели номинацията на демократите за президент. Възможно ли е тя да обедини демократите, които в момента са изключително разединени? И най-големия въпрос, може би, е възможно ли е тя да убеди американците, че те трябва да гласуват именно за нея на предстоящите избори, които остава по-малко от 4 месеца. Ако тя спечели номинацията и стане президент на Съединените щати на 5 ноември, тя ще бъде първата жена президент, и то цветнокожа, на Съединените щати. Така че към момента има много повече въпроси, отколкото отговори, по-малко от 4 месеца до президентските избори тук. Благодаря ти, Теодора Трифонова, кореспондент на BTV в Съединените щати, с първите коментари и анализ на това, което се случи, в колко непознати води се намира американската политика, с късното оттегляне в предизборната надпревара на Джо Байдън. Разговор сега и отново важни штрихи по всичко, което се случва в щатите, с Надежда Нински, дипломат и бивш министър на външните работи на България. Здравейте! Здравейте, добро утро! Можем ли да кажем, че отначало започва предизборната кампания в щатите след това оттегляне на Джо Байдън? Не би казала, че започва от начало, защото Камала Харис, поне в момента тя е така на трибуната политическата, ще видим вече по време на срещата на 19-ти, дали ще има други кандидати, е познато лице за Демократическата партия. Но във всички случаи това, което се случва, беше неочаквано. Твърди се, че е неочаквано, включително и за екипа на Джо Байдън, независимо, че върху него имаше силен натиск след дебата, в който той наистина имаше проблеми с паметта и с начина, по който водеше дебата, разколеба доста от демократите дали той ще е в състояние да изкара още един мандат.
но във всички случаи новината е новина от снощи и тепърва в днешния и утрешния ден ще се развиват и повече анализи за това какво означава за самата кампания и за Съединените щати неговото оттегляне. До сегашния вице-президент и все още вице-президент на Съединените щати Камала Харис се бореше дълго време с ниски рейтинги. Какво е нейното одобрение сега към настоящата дата и в момента, в който тя изглежда човек, който ще поеме щафетата от Байден? За момента Камала Харис няма висок рейтинг. Има определени критики към нея, че за времето, в което е била вице-президент, не е успяла да постигне целите си и да покаже особена ефективност. Но аз смятам, че това е лесно преодолимо препятствие, защото независимо от това, че Американската конституция и дава определена роля като вице-президент, все пак водещата фигура по време на мандата е тази на президента. И ако приемеме, че малко или много вице-президента е в сянката на президента, много зависи от старта, който ще й даде конвента на Демократическата партия. Аз тази сутрин прочетах, че тя е казала, че приема кандидатурата и че тръгва да обикаля страната. Нещо повече, аз мятам, че като опонент на Тръмп, една жена има много повече шансове, отколкото друг мъж. Тук може би така, не само политическия ми опит, но и наблюденията, които имам върху неговата кампания, смятам, че това ще бъде много силен контрапункт. Дори и самия факт, че той още в самото начало я критикува, още преди нейната кандидатура да бъде одобрена, независимо от думите му показва, че има притеснение относно този нестандартен ход. Една друга жена също се спекулира с нейното име и тя е известна като бивша първа дама. Става дума за Мишел Обама. Възможно ли е и тя да бъде в тази битка? Дали като вице на Камала Харис или като тя кандидат на демократите за президента? Вижте, по принцип всичко е възможно. Могат да бъдат издигнати и други кандидатури. Може да не бъде жена, може да бъде някой от другите спрягани фигури за кандидат на Демократическата партия. Но според мен нестандартният момент изисква и нестандартни решения. Тази кампания е много по-различна от всички останали кампании в Съединените щати. Поднася ни изключително много изненади. Но аз гледам на кампанията и на резултатите от кампанията преди всичко от гледна точка на това, кое е добре за Европа и в частност какво е добре за България. Можем ли да кажем сега директно, че ако Тръмп спечели, това означава пренареждане, промяна в взаимоотношенията между европейските институции, европейските държави и Америка, с оглед дори и на избора му на вице-президент? Със сигурност означава отговор на много въпроси, които в момента витаят във въздуха. Отношенията с Европа или евроатлантическата връзка, защото, както вие споменахте, и неговия вице-президент е познат като човек, който е по-скоро изолационист, отколкото човек, който така е радетел за здрава евроатлантическа връзка. Да кажем, че той има съмнение относно това до каква степен Америка трябва да продължи да има тясни връзки с Европа. Искам и да подкрепя Украина също. Да той гласуваше дори срещу войната. Аз искам да кажа, че на неудачната среща на НАТО, по повод на годишната на НАТО, онова, което беше изключително важно да се каже, че НАТО успя да защити мира и стабилността не само на Европа, но и на самите Съединените щати. Освен това, благодарение на военните бази в Европа, Съединените щати имат много по-близка връзка с Африка и с Близкия изток. Тоест, военни самолети на Съединените щати могат да излитат от европейски бази. Аз съм много сериозен привърженик на идеята за евроатлантическото партньорство и смятам, че това е от което Европа, но и Съединените щати имат нужда. Знаем обаче, че бившият президент Тръмп има така определен афинитет към пренасочването на външно-политически интерес на Съединените щати от Европа към Китай. И това несъмнено буди притеснения в Европа. Освен това, той говори за спящо НАТО, или поне хората около него говорят за спящо НАТО, което означава, че под съмнение се поставя реакцията на Съединените щати в случай на нападение срещу някоя натовска държава. Смята, че Съединените щати трябва да бъдат по-скоро посредник, а европейските държави да поемат основния
идеал в защита на сигурността на Европа. А може ли да се окаже, че непредвидимия понякога Тръмп ще поднесе изненада и ако приемем, че той е силната кандидатура и с оглед на опита за покушение срещу него, стане отново американски президент, ще ни изненада с решение по отношение на войната в Украйна, разговаря с Зеленски и виждаме, че там комуникацията сякаш не е лоша. Самият Тръмп каза, че разговорът им е бил добър. Аз за това говоря за въпроси. Аз не казвам, че това ще се случи. Казвам, че има въпроси доколко това, което до този момент е било теза и виждания за американската външна политика, ще се превърне в реална политика при негово евентуално разбиране. Още повече, че в политиката, за съжаление, бих казала, не винаги това, което се говори в предизборната кампания, се случва наистина, но в конкретния случай аз не бих се изненадала, ако той не поднесе изненади след евентуално негово избиране. Тоест има много въпросителни в тази кампания. Едно е важното – Съединените щати да излязат от тази кампания единни, силни и да продължат връзките си с Европа по начин, по който да могат да гарантират мира и стабилността и своята, и тази на Европа. Доколко пък тезата, че и в България политическите процеси се отлагат именно заради съвпадение с американските избори, ви се струва достоверна, защото виждаме, че ако приемем, че от тук нататък с завъртането на мандатите безплодни остават 2 месеца или малко повече до избори, това означава абсолютно припокриване с избори на есен и за едните, и за другите. Важни ли са те действително за нас? Изборите са важни, но аз смятам, че е изключително така израз на политически и въобще на комплекс това да следим какъв ще бъде изхода от американските избори, за да наредим собствения си политически живот. Не смятам, че разбира се, че има влияние, но има влияние върху Европа, а България е част от Европа. Тоест, ние трябва да бъдем активни в европейската политика, да се възползваме от възможностите на дебатите, които се водят в Европа. А за да може да се възползваме от тези дебати, да имаме решаващ глас, ние трябва да имаме стабилно, компетентно, проевропейско и проатлантическо правителство. Как бихте обяснили на ваш познат чужденец какво се случва в България в момента, в политическия живот? България направи изключение, разбира се, на собственото си ниво, с промените и с изключително интензивните противопоставени разделения в обществото. За съжаление, процесът на разделение тече в повечето от държавите и в Европа, и в света. Но в България това носи допълнителен заряд на опасност и притеснение, тъй като в страната има многопланови проблеми, които при отсъствие на стабилно и предсказуемо мнозинство, което да излъчи стабилно и предсказуемо правителство, може да реално да отнеме много от шансовете ни за развитие от тук нататък. Аз преди дни за първи път видях, че някой признава, че е различно отношението, когато България е представена от служебен кабинет. Това Димитър Главчев го каза след срещата на върха в Вашингтон на НАТО. Той каза ми различно отношението, когато България е представена от служебен кабинет и когато е редовен. Разбира се, че е различно. Най-вече поради служебния кабинет не показва ясна политическа ангажираност на определена политическа формация или коалиция. Другото, което прави служебния кабинет различен, това е, че е временен. И не случайно аз говоря за стабилно, предсказуемо мнозинство, което да излъчи правителство с 4 годишен мандат. Защото това ще даде на партньорите ни една предсказуемост относно политиката, която ще заяви и ще провежда. Сглобката беше наказана. Това са ваши думи в нашото студио, буквално след последните избори. Видяхте ли друга оформяща се сглобка сега, след като вече се конструира поне 50-тия парламент, който може би пак няма да е задълъг живот? Сглобката беше наказана най-вече, защото нямаше коалиционно споразумение, което ясно да разпише отговорностите на участващите политически формации. Това даде нестабилност, това даде възможност на определени кръгове да се възползват и да се компрометира идеята за прореформаторско мнозинство. Освен това, тя не даде онази дългосрочност и стабилност, която носи едно коалиционно споразумение. Аз смятам, че беше грешка, че нямаше коалиционно споразумение. Защото цената така или иначе се плати, и то се плати най-вече от онези, които заявяват такава прореформаторска политика. Докато коалиционното споразумение разписва не само права, но и отговорности, и лесно може да се види кой
реално се превръща в спирачка за реформите. Виждате ли ги отново като възможни партньори след поредното завъртане на картите? Вижте, за мен след поредното завъртане или поредните избори във всички случаи е много важно да се състави ясно мнозинство. Защото в момента се говори за необходимост от реформи, нещо, което аз с две ръце подкрепям, но реформи, било в службите, било в съдебната система, било в останалите сфери, могат да бъдат извършени само от стабилно мнозинство, ясно със стабилна програма. Вие познавате добре партиите и част от все още представителите, които бяха и по времето, когато и вие бяхте в активната политика. Вижте, гледайте Европа. Значи в Европа, след европейските избори се състави ясно мнозинство на партии, които имат сходни геополитически виждания. Разделението и в Европа, и в България е геополитическо. В Европейския парламент има ясно, стабилно мнозинство с ясен мандат. България е европейска държава и трябва да следва този модел. Но за да се създаде такъв модел, трябва да има ясна разговор за политики, ясни предложения за политики и да се предложи коалиционно споразумение по политики. Защо тогава ГЕРБ и ДПС не беше възможна коалиция официална в този 50-ти парламент, при все, че и двете изповядват поне евроатлантическите ценности? Ама не е въпросът кой какво твърди, че изповядва. В България всеки изповядва пред избори едно, след избори прави друго. Така че много е, когато говоря за коалиционно споразумение, в него са ясни политиките, но не е ясни хората, т.е. кой какъв министерски пост ще вземе или кой ще оглави определен регулатор, а да е ясно какви реформи трябва да бъдат проведени и разговор да се води по реформите и по политиките, а не по хората, които трябва да бъдат сменени. Благодаря ви за реформите в българската армия.